Здравейте, казвам се Тино, дългогодишен скиор, планински спасител и бивш състезател по ски алпинизъм. Вие сте с видеопоредицата Ski Fundamentals. Днес ще поговорим за това как да изберем ски обувките за писта. Ски обувките могат да получат същото внимание както и ските, защото всъщност те са дори по-важен елемент от тях. Изборът на правилната ски обувка би довело до доста по-добро усещане върху ските, много по-добър контрол и всъщност това е един от елементите от екипировката, към който със сигурност си струва да обърнем внимание и да отделим малко повече средства. Твърдост или Flex Index. Какво представлява Flex Indexът на една обувка? Каква твърдост гоним в зависимост от нивото на нашите умения? Какво е препоръчително за пистовите ски обувки? Флексът на ски обувката има голямо влияние върху това как ските ще реагират. Така че намирането на правилен Flex Index за вас е много важно. Изборът на правилният Flex води до голяма степен и се определя от вашите тегло и умения. Колкото по-тежък и опитен сте, толкова по-твърда обувка ще ви трябва. Flex индексът се определя по числова скала от 60 до около 130. Наобщо казано, обувките в диапазона 60 до 100 са подходящи за начинаещи от средно напреднали мъже. За начинаещи от средно напреднали жени може да потърсиме обувка в диапазонът от около 50 до около 75. За напреднали до експерти жени, добре обувката да бъде между 80 и до около 110, докато при напредналите мъже и експерти хубаво е обувката да бъде над 100 до около 130 Flex Index. Принципно, по-меките обувки, такива с по-нисък Flex Index, са за предпочитане от по-начинаещи скиори, тъй като там се търси най-вече удобство. По-твърдата обувка, тази с по-висок Flex Index, се предполага, че е направена от по-високотехнологични материали и съответно там цените са малко по-високи. Там обаче пък твърдостта би могла да доведе до неудобства, но пък контролът е много по-добър. Има пряка зависимост между твърдостта на една ски обувка и контролът при каране. Ски обувките използват monopoint, що се отнася до размерът, което всъщност е реалната вътрешна дължина на стелката в сантиметри и е отбелязан с ето този стикер тук отпред. Един съвет от мен: за да разберете точният размер на вашето стъпало в домашни условия, най-лесно е като стъпите на един лист хартия и очертаете стъпалото. С линия измерете от върха на пръстите до върха на петата и всъщност по този начин ще получите именно вашият monopoint. Ски обувките също се предлагат в различни ширини. Last. Измерва се в милиметри и е мярката за вътрешната ширина на чорапа през метатарзалните кости, обикновено най-широката част на вашия крак. Ако имате по-тесни крака или искате по-стегнато и ефективно прилягане на крака в обувката, помислете за обувка под 100 мм ширина. Ако кракът ви е по-широк или предпочитате да се чувствате малко по-комфортно, помислете за обувка с ширина над 100 мм. В магазин Sport Depot Megastore може да направите абсолютно безплатен анализ на вашите стъпала Full Balance, като всъщност този анализ ще даде най-добрата представа за дължината и ширината на стъпалото ви, което е основно при избора на размер. Помнете, ски обувката трябва да е стегната. Колкото повече карате с обувките, толкова по-отпуснати ще стават те. Затова е хубаво да започнете с по-стегната обувка. Разпуснатите обувки не са удобни и дори могат да ви причинят болките, дори и травми. При по-твърдите обувки, като екстра по отношение на
чорапа се появява възможността да го термоформоваме от гледна точка на това, че по-твърдата обувка е по-неудобна. Чрез термоформоването ние персонализираме чорапа по нашето стъпало и го правиме по-удобен. Основното нещо, което трябва да знаем за ски автоматите, за пистовите ски, е, че те имат динове. Тези динове показват усилието, при което автоматът отваря при падане. Много е важно да подберем автоматите спрямо тези динове, така че да избегнем травми. Също така в Спорт Депо цялата гама от пистови ски, които предлагаме, те се продават като комплект. Ска плюс автомат. Благодарим, че бяхте с видеопоредицата Ski Fundamentals, вашият дигитален наръчник за избор на ски. Очаквайте следващият епизод с още полезна информация за начинаещи скиори. Заповядайте в магазини Спорт Депо, за да видите нашата селекция от ски обувки. До скоро!